Вървим по следите на древните и се спираме при жаба могила край Стрелча. Една от най-впечатляващите тракийски могили в България. Под нейния насип археолозите откриват не една, а две монументални каменни постройки. А археологическите проучвания и намерените находки свидетелстват, че тук е имало и трета сграда, предшестваща първите две. Пред входа на едното от съоръженията е лежала четириколесна колесница. До нея археолозите разкриват и скелетите на 3 погребани коня. Сякаш владетелят е трябвало да продължи своето пътешествие и след смъртта. Но историята на това място не приключва с древните траки. В продължение на векове, хората продължавали да смятат могилата за свещена. Около нея някога имало широк воден ров, който отделял свещеното пространство от външния свят. Местните разказвали, че в могилата живее змей. Според легендата, той се появявал по време на буря, бил покрит с огнени люспи, имал крила и обитавал дълбока кухина в самата могила. Сред най-загадъчните находки на култовия комплекс са каменните релефи на двете пантери. Археолозите смятат, че те са единственото оцеляло от трета монументална постройка, вероятно гробница. Днес именно тези пантери са едни от най-впечатляващите символи на мястото. Тази монументална украса, изсечена преди повече от 2000-летия, е била вероятно силно отличителна за това свещено място. И днес техните каменни погледи ни напомнят за свят, в който владетели, жреци и легенди са били неразделна част от живота на древните траки. По-късно хората продължили да идват тук за здраве, преспивали върху могилата, оставили оброци, а мястото било свързано с почитането на свети мина. Сякаш паметта за древното светилище никога не е изчезнала напълно. Днес жаба могила е отворена за посетители, а в историческия музей в Стрелча могат да бъдат видени част от находките, открити при проучването на комплекса. Тревист хълм на пръв поглед, но под него се крият следите от тракийски владетели, древни ритуали и легенди. Абонирай се за "По следите на древните".